какво става, хора? Ние сме двете патици тука. Аре, говори, бе. Аре, говори, бе. Нали говоря, бе, нещастник? Нищо не говориш. Представяй се там. И се представя. Ами аз снимам. Говори на колко. Представя. Добре, аре, аз съм Виксата. Да. Аз съм Стели. О, Стели. Това е един скапан канал, в който снимаме някакво правиме. Къде че усерем една иля? Ей, майка ти. Аз ще снимам така. На CSGO, на Smite някога. Какво друго? Аз ще снимам на Майнкрафт поредици, някакви други игрички, такива подобни на Майнкрафт, като интернет. Зарязах си канала. И да. Ще има и нови пореди, може някакви фотошоп уроци, глупости такива. Не вих се къда. Майка ти стара, бе, мръсник. Какво друго? Ай, казвай нещо, няма само да говоря. Нали аз говорех. Какво да кажа? Че ще снимаме някакви фотошоп туториалчета. И някакви там неща за програми. Да, бе, how to поредица. Ще го измисля, да. То ще ме бие, Аз ще снимам също и на Minecraft доста пъти. Да, забравихме, че ще играем нещо мултиплеер. Всякакви мултиплеер игри ще играем заедно. Батите пак съм. Не ме убивай. Ние сме батите паците, вместо да ти имаме. Аз съм на 4-то място, бати. Аз съм килеш. Аз мечовете как блъска тук. Аз съм играл Minecraft 6 години. Нали последно играхме преди 2 месеца, бе. Лъжо. Що? Майка ти стара. Аз за това бях голямо про на тази игра. Майка ви стара. Ти къде си, бе? 7 точка. Кой се опитва да ме... Но мраза е този мап гаден тук, къде са забили някакви дървета, къде те завират с някакви гадни каштурки. То бамия ще ме покара. С питона! Ще ви душа с питона! Питона ся. Ето бия. Ти искат да ме килват, да ме ректват. Не. Още една. Бати, тапака съм! Аре, бе! Майка ти ще тема, бе! Ще баш иманата точка. Аре, бе! ГДД! Лайков на майка ти задника. Това беше някакво информативно видео. Чао. Как се спира ся?